не е необходима такава помощ на Черно море и такова съдейство. Просто не е нужно, то губи футбола само. През цялото време на матча не е адекватни отсъждания на този съдия. Аз мисля, че Черно море нямат нужда от такава помощ. И аз мисля, че съдията искаше още през първото по време да реши матча, защото аз не виждам да има нарушения при дуспата, която отсъди. Но в крайна сметка ние пак можеше да загубим матча. Но не виждам смисъл от такива отсъждания. Просто не виждам смисъл от такива отсъждания. Получихме два гола от статични положения, което и в предните матчове имахме такива ситуации и сме разговаряли с футболиста, допуснахме грешки. Мисля, че чисто игрово нашия отбор не отстъпваше на отбора на Черно море. Ние също имахме възможности за гол. Имаше за мен и нарушение за дуспа през първото полувреме, за което не беше отсъдена в наша полза. Но в крайна сметка, според мен, съдията повлия до голяма степен на матча. Въпрос е Дидо. Драго ли е, че феновете бойкотирали матча заради загубата с Левски или не? Вашите фенове? Не. Аз мисля, че не знам, поне аз нямам такава информация. Не знам какво имате предвид от... Имаше заявка от 150 фена, пък не се появиха, може би знаем. Аз нямам така информация да бойкотирам. Маро, за матча, ако искаш питай нещо с това. Просто загубихме матча с Левски, това не значи, че не трябва да подкрепят отбора. Плюс това, нашия отбор, виждате, че верно е, че имаме поредица от 2-3 загуби, но в крайна сметка ние се стараем да се представяме възможно по най-добрия начин. Сега мачовете в плейофите са много тежки, отборите са силни. Виждате, че има и други изненадващи резултати. Ние до края, докато завършат плейофите, ще се борим да се представяме по-добре. И съответно не забравяме и купата. Но въпреки всичко ми задават непрекъснато въпроса дали ние така вече сме се примирили в плейофите и мислиме само за купата. Няма такова нещо. Просто мачовете в плейофите са за престиж, просто за самото представане на отбора е добре да печелиме някои от двубоите. Ще се стремиме да показваме добър футбол и да спечелиме в следващите мачове, но не е никак леко. Няма да ми е.